Добре дошъл в днешния клип, братле. Днешния клип сигурно ще бъде малко по-кратък, но ще има клип. Както съм казал, ще има клип. Сега съм в кухнята, вече си бях изял закуската, не бях снимал сутринта, тъй като имах изключително много работа, седнах да обработвам видеото от ден едно. Де факто видеото ще отнеме малко повече време, тъй като затова се забавях, аз от 6:20 сутринта съм буден. В момента е 11 без 10 и в момента ще си готвя второто хранене за деня и предтренировъчното хранене ще си направя. Какво съм планирал да си сготвя? Планирал съм да си направя пиле с рис и сандвичи с пуешко. Сандвичите с пуешко мисля да ми бъдат пред тренировъчното хранене. Между другото, тук от телефона, дали ще се види тук, чакаме от телефона, мога да виждам какво правите. 2 seconds later. Но да, сядам да готвя. Мисля да ви покажа как аз си правя пилето с рис. Ще ви обясня как се прави. За първи път ще правя нещо, което обяснявам как се правя с пилешкото на Airfryer. Тъй че да, гайс, очаквайте много интересна тренировка днес. Чувствам се много добре, чувствам се много силен, въпреки че съм спал много малко. Това с спането, в смисъл аз наскоро ми се случи да спя 2 часа и половина една вечер и отидох във фитнеса и клекнах 176 пъти. А дори не бяха калорийен излишък. Всичко е до майндсет, гайс. Всичко е до майндсет и първо трябва на първо място да си вярвате вие. Трябва да вярвате вие в себе си, че ще постигнете резултати. Трябва да вярвате, че сте този, който ще пожени успех. Мисля, ако не си повярвате, наистина няма какво да се случи. Пък и това, което обяснявах в предното видео, имаш работа, човек. Знаеш, че трябва да ти да тренираш. Знаеш, че трябва да свършиш тия всичките неща. Въпреки всичко не го правиш. Или търсиш лесния начин. И ви давам лесния начин какъв е. Младежите какво правят? Зоб. И за какво зовят? Но това, което аз съм постигнал за толкова години, труд, натурално, те искат да го постигнат по най-бързия начин. Но какво жертват? Жертват здраве, жертват ресурс, не се отдават. А няма нищо по-красиво от това, няма нищо по-невероятно от това да разкажеш джърнито на някого. Аз примерно сега, ако седна да ви разказвам откъде съм минал, от кога съм започнал, какво съм правил, какво съм чел, няма ми стигне един клип. Но съм си блъскал главата да стигна до етап вече, в който знам какво правя, знам как го правя и вървя нагоре. Пък и за мен лично натуралния лимит няма много граници. Наистина забелязвам как младежи не могат да доизкарат форма, която примерно съм аз, която са познати натурални атлети, говоря. Аз познавам много натурални трениращи, които изглеждат по брутален начин. Но нецелеустременото взимане на анаболни стероиди и на специално забранени субстанции, просто защото си комплексиран. И това е истината. Ти си комплексиран. Точно ти, който гледаш и зобиш, сигурно даже и не ме харесваш, ти си комплексиран и затова взимаш стероиди. Но да, тук няма значение. Тук просто исках да дам да отправя някакъв апел към всички. Че всичко хубаво отнема време. Сега ще ви покажа как си правя аз пилешкото. Надявам се да може да си откраднеш тази идея. На мен лично много ми харесва, много ми допада, много е свежичко. Ще си покажа как си правя ориза, който е супер симпъл. И track your macros. Track your fucking macros. That's how you're gonna make it. Трябва да си следиш макросите. Няма нищо друго, няма друга формула, няма. Искаш да свалиш track your macros. Искаш да качиш track your fucking macros. Аз не искам да го правя. Между другото, наистина, не желая да правя нищо това от тези неща. Аз не се събуждам с мисълта, вей, сега ще ям овес с кир. Вей, с малко ще ям пиле с рис. Вей, ще ям макарони с рибатон. Тия работи не искам да ги правя. Но ги правя защо? Защото по този начин ще успея. Защото по този начин ще направя прогрес. Така че да, залагаме се за готвене. Между другото, пичове, не знам колко ще се вижда, но надявам се да се види нещо. Първото нещо, което правя да се направя пилешкото е следното. Задължително вземе кантарче. Много интересно, но откакто почнах да го правя това нещо с пилешкото, буквално ми се промени играта. Буквално е гейм ченджър. Първо да измерим 250 грама, 178, да кажем ето тази малката. Колко станаха? Точно 250, между 252, дори не такова. Нарязвам пилешкото. Да, и това ще да ви кажа точно. Както си купих ножица точно за това нещо, да си режа месото. В смисъл, хем ми спестява време, спестява ми мъки, защото буквално става турболесно. Турбобързо става това нещо. Защото съм забелязал как изключително много състезатели точно това нещо правят. В смисъл, не им се занимава и са си купили ножичка и режат пилешкото с ножичка. И е супер смарт actually. Между другото, аз слагам и зехтин на пилешкото месо. Слагам около 5 до 10 мл зехтин, тъй като за мен зехтина си ми е любимият източник на мазнини. Това за мен е просто топ ресурс, който работи изключително много за мен и изключително много харесвам. Аз просто без зехтин не мога да живея. Това е наистина храна, която обожавам. Откакто го преоткрих, че мога да го ползвам за яйца, за каквото и да е. В смисъл, той е геймченджър това нещо. И да, в предния клип, ако бяхте забелязали, си бях купил 5 кг пилешко. Бе 4 кг и 800 грама, ако трябва да сме честни, но изкупих много голяма част от пилешкото, което беше в магазина. Готово. Пилешкото е нарязано. Да сложим, да, има съдете, да сложим малко зехтинец.
Добре, мисля, че ще стигнат де точно 12 грама даже, което е чук. Добре, сложихме зехтинеца. Хем да може да се разбърка, хем да стане малко по-приятно на вкус, хем да си набавя и мазнините. Мазнините са много важни. Още един тип ще ви дам. Не пренебрегвайте мазнините от диетата си. Защо? За какво са мазнините? Те healthy fats, така да го изкажа, са за хормонален баланс. При мъжете особено, липсата на мазнини, да кажем на хелти мазнини, от авокадо, от зехтин, нали, защото много хора като чуят мазнини и си представят бургери. Бургери, това не са мазнини. От телешко месо, влияят много на вашата хормонална система. И ако искате вие да сте в добро здраве, хормонално, не дейте да махате мазнините от вашата диета. Няма да свалите повече, ако отрежете мазнините. Напротив, ти си направите проблеми. Всичко е до калориен прием, всичко е до калориен излишък или дефицит. Ако искате да се свалите или да качите. Това е формулата. Няма хапчета, няма нищо, няма фет бърнери, няма абсолютно нищо. Ако не си в дефицит, нещата никога няма да ти се получат. И това е истината. Във фитнеса с някакви хора съм спорил. По-скоро те ме чуват как говоря с някакви мои връстници. И нали аз им казвам моето мнение, че единствен начин, по който се сваля или качва, това е калориен излишък или калориен дефицит. Няма друго, това е формула. Това науката го доказва. Аз отделно това нещо си го и уча. Така че видял съм що е какво е. Обаче има хора, които са от стария режим, така да кажа старо трениращи хора. И седят и ми спорят. Той трябва да тренира тежко, иначе никога няма да сваля. Няма значение какво яде. Срещнете ли такива хора, просто ги оставете, защото тези хора са за съжаление. Това са хора, които не искат да се обогатяват, не искат да влизат с страх в тенденцията, това, което се случва, защото пак е въпрос на избори. Пак ви го казвам, баба ми на 65 годишна възраст, да ми е жива и здрава. Много се обичам. Баба ми ме пита как да ползва изкуствен интелект. Баба ми ме попита как да използва изкуствен интелект. Всичко е до въпрос на избор. Дали искаш ти да бъдеш най-добрата версия на себе си или не, това зависи от тебе. Ако стоиш на едно място и си казваш, че както повечето хора, технологиите развалят, технологиите не могат да променят нищо, не правят, не допринасят нищо хубаво, развалят децата, въпрос на избор. Така, да ви покажа как се получи. Това е пилешкото, което се получи. Много добре изглежда, така че сега ще го сложим в airfryerчето за 20 минути на 200 градуса и ще стане муцка. Може да му добавите кисело мляко, ако искате. Аз лично сега няма да му добавям кисело мляко, тъй като бързам, но вчера си го направих с кисело мляко, около 100 грама сложих кисело мляко, разбърках, даже може и по-малко, така просто за свежест. Но да, това е начинът, по който аз си правя пилешкото. Тебе ще се видим малко по-късно в фитнеса, където вече почваме да правим гръб. Така че до след малко. I've seen the end, I've seen pain. Watch my life slip away. Black veins pull me deep. I'm ashamed, I shall read. Painted on the streets, it's all from my hands. Violence, lightning strikes upon the horizon. I call out patience, all out. Killing my enemies, never feeling sympathy. Won't forget what you did to me. Killing my enemies, never feeling. Йо, братлета, бъм се влизам в нас. Тъмън седнах буквално на стола, фърлих якито и съм каталасал as fuck. Часът е 7:30. Приключих тренировка, много съм доволен. Умирам от глад, нямам търпение да се направя след тренировъчното хранене. Почнах да пия даже вече декстрозата по време на тренировка и пак повтарям за тези, не знаят какво е декстроза. Аз просто въглехидрати на прах. Едни прости въглехидрати на прах, които ми спомагат да си удрям калориите за деня. Ако ти точно имаш проблеми с качването на килограми, моят съвет е да си купиш декстроза, да се пиеш интра-воркаут. Днешният клип е изключително кратък, мисъл по-кратък е от обичайен. Искам със всеки клип, независимо колко е дълъг, давам някаква стойност, да има някаква стойност този клип, да може точно ти, който гледаш, да можеш да научиш нещо, да откраднеш от мен и да го приложиш. И всеки клип искам да може така да си помагам с тебе, долу в коментарите. Ти да ми кажеш нещо, което аз мога да подобря, а ти примерно това, което аз правя в моето ежедневие, да го приложиш в твоето, ако ти харесва, да се импрувнеш. Съветвам имуностимуланти, ако аз направо толкова много познати болни, имам, нали, чука на дърво, още не съм го фанал този грип, нали. Имуностимуланти, ако витамин D, може да вземете екстракт от чесън, витамин С в високи дози, 2-3 грама на ден. Така че да, този път искам да наблегна върху коучинга ми. Предлагам онлайн коучинг услуги, които гарантирам с резултати на мои клиенти. Вече на всеки, който му е интересно, може да ме последва в Instagram или да зададе въпрос в коментарите и може да започнем. Доста бих се зарадвал на тебе точно, който гледаш, да мога да ти помогна да влезеш в по-добра форма. Вече имам няколко клиента, които са изключително доволни. Работя с тях вече от над половин година. Всъщност, не извинявам се, половин година работя с тях. Да ти кажа честно, аз това нещо го правя изцяло единствено за кеф. Така че нищо не губиш. Прави се с мене, виж какво мога да ти предложа, виж какво мога да ти бъда полезен и да действаме, защото няма време. Имаш буквално 5 месеца до лято, 5 месеца и половина до лятото. Искаш да влезеш в по-добра форма, но нямаш знанието, нямаш буквално времето. Аз съм насреща, мога да ти бъда полезен. Това ще бъде за днешния влог, гайс. Очаквайте още в едните дни, очаквайте още тренировки, очаквайте още daily контент. Последвай ме в социалните
социалните мрежи. Така че да, тук някъде ще изкочи на екрана да ме последваш в социалните мрежи. До следващия път, не се оправдавай и си върши работа. Ай! А какъв ще станеш, като станеш голям? Майстор на гипс картони.